Община Хисаря организира с нощи кампания «Три багреник във всеки дом» в чест на националния празник. Пред колонадата в града бяха раздадени 200 български знамена. Всички присъстващи получиха и стикер с националния три багреник. Имам следната молба. Тук на масата до мен има един регистър, в който ще помоля тези от вас, които са взели знаме, да напишат адреса, на който ще бъде поставено това знаме. Другата ми молба към вас е утре в празничния ден да направите снимка на вашия дом и тази снимка да качите във Facebook страницата на Община Хисаря или да изпратите на електронната поща на Общината. С получените снимки ще направим една галерия, с която ще покажем, че сме горди българи. Имам хубава родина. Тя е слънчева градина с широки равнини и високи планини. Из планинските горички тичат весели сланички. Между буките зелени бродят пъргави елени. Пролет дойде ли тогава, всяко клонче разцъфтява. Вятър листите люле, слава, че в гората пее. Слово произнесе кмета на Община Хисаря инженер Пенка Ганева. Тя поздрави своите съграждани по повод националния празник на Република България. Отбелязваме 137 години от деня, който сложи край на една тежка война и постави началото на ново летоброене за България. Българското освобождение беше изстрадано и извоювано от хиляди мъченици и герои. То дойде благодарение на безпримерния патриотизъм на борците от Априлското въстание от 1878 година. Благодарение на Шипченската епопея и всеотдайността на славните български опълченци, на саможертвата и героизма на руските, белоруските, украинските, румънските и финландските войни и на всички знайни и незнайни българи, отдали живота си в борбата за свобода. Борба повсеместна, в която участваха с перо и оръжие монаси и свещеници, учители, родолюбиви занаятчии и търговци, селяни и граждани, устремени към изгрева на свободата. 3 март е символ на осъществените мечти, на успелите борби, на новото самочувствие, източник на национална енергия. След 5 века робство, след завери, бунтови и въстания, след славни битки и чутовен героизъм, България отново има свое знаме, герб, парламент и армия. Имаме държава. България се появява отново на европейската историческа карта. В празничния 3 март се изправяме пред своя дълг, мисия и отговорност да посрещнем посланията на времето и предизвикателствата на днешния и утрешния ден. В този свят ден нека преклоним глави пред подвига на загиналите за свободата на България с признателност, която няма давност и всеки българин трябва да я носи в сърцето си. Поклон пред светлата памет на героите, положили живота си пред олтара на Отечеството, пролели кръвта си за освобождението на майка България. Да сведем глави, за да изразим своя национален и духовен ръст с онзи забележителен призив на апостола «Да живее България! Честит празник!» Малки и големи развяха българските знамена и се хванаха на кръщно право хоро. Честването продължи с празнично шествие от колонадата до южната крепост на порта Камилите, където беше представен мултимедийния спектакъл «Очите на времето». Днес пред паметниците на априлци, на Емили Странкфорд и на финландските войни бяха поднесени венци и цветя.